Тогава как ще се преборите с инфлацията, с бедността, с поскъпването? Ох, какви хубави думи казахте. Ох. Ма до сега говорите друго. Тези думи не са хубави. И преди малко Дъжни казахте са. Колко били добри. А сега говорите за инфлация. За кого съм казала, че е добър? А сега изведнъж ми говорите за инфлацията, обедняването. И нали бяха нещо, по-добре? Нещо друг глас сте чували, господин Борисов. Еми вашия, но... Я пак да чуваме въпроса. Нямаме време. Не, как ще се пребориме с кое? С инфлацията. Обедняване. Чудесно, друго? Питам, кажете. Не, още нещо. Три неща казах. Ми аз не мога да помня всяка своя изречение. Аз импровизирам аз винаги. Аз помня. Обедяването. Радвам се, че толкова помните. Инфлацията и обедяването. Едно изречение, защото ни приключи времето. Ще се справиме само с воля от всички политически партии. Всичко останало е заблуда на хората и те не го заслужават.